Другата дава сапонерката я отваря, дава сапонерката и после дава ще внимавате. Добре. Аз също не те правя. А те ще танцуват.
Айде, както се лъзга Сапунио, тъй да се лъзгат бебитата! Така! Айде, колкото пръски вода, колко с бебита, толкова с чада! така. Сигурно ли го брате? Край четки. Четки ли? Маше ли? Доктора ли те? Специален поздрав за доктор. Тежко мина моята младост, доктор
гости, майки и баби, уважаеми доктор Колев, уважаема акушерка Траянова, на днескашния ден отбелязваме един от най-големите народни женски празници – Денят на родилната помощ – Бабин ден. Той е посветен на всички специалисти, които допринасят за появата на новия живот. Това е денят, в който отдаваме заслужена и дължима почет на хората, изпълняващи благородния си дълг, да посрещат и да се грижат за крехкият детски живот. Уважаеми медици, обръщаме се с благодарност към вас. Пожелаваме ви сили, за да продължавате да следвате своето призвание. Нека бъдат леки и изпълнени с положителни емоции работните ви дни. Нека старанията ви бъдат високо оценени с уважение и обич от страна на вашите пациенти. Гордейте се и работете с любов, защото вашата професия е символ на всеотдайство и достоинство. Приемете нашите цветя в знак на дълбокото ни уважение и благодарност към вас. Моля ви, господин докторе, за едно пожелание към всички баби, бабички, майки, тъщи, свекърви и т.н. нататък. Пожелание. Искаш ли ми поздравя? Така, доктор Колев пожела повече бебета през следващата година, но трябва да обещае, като ходим на преглед, да направи по някои беби, защото иначе няма откъде да дойдат. Мъжете усилно остаряха, кой ще прави деца? Намери мъже да правят деца. През 2016 година щастливи майки са Екатерина Иванова, Станислава Станкова, Красимира Николова и Валентина Лакерова. Значи Валентина Лакерова и Екатерина липсват, но са двете майчета с малките бебчета, Красимира и Станислава. А на вас, майки, пожелаваме семейно щастие, озарено от детски усмивки. Вашата любов и грижи ще отгледат умни и здрави деца. Честит бабин ден на всички! Пожелание да бъдете здрави, мили, усмихнати, щастливи, работливи. Да продължавате да помагате и да са ви много, много щастливи децата, внуците и правнуците около вас. А сега давам думата на оркестъра за едно кръшно право хоро. Заповядайте на дансинга. Чакаме, разбира се. Хайде преди право курце да изиграем една ръченица на доктора и акушерката. Хайде, акушерки, надигай се!
Нека сега да поздравим всички по случай вашия празник с кръща право до Бурджанско хоро. Хайде всички да го видим на хората, приятели. С една от най-емблематични добруджански песни. Всички на хорото. А така чудесно. Повикали да бъдете готови денонощно да сте на пост. По-малко да ползваме 112, който след малко ще влезе. Благодарим ви за грижите и гледайте децата да пораснат. Те са бъдещето на България. Бъдете щастливи, майки, всички. Честит празник, честит бабин ден. Да не снимайте. Венчайся, рубиня путана, и робка, какой джоба, Боже милой, Господи. Господи, помилуй. Колкото бабки, толкова деца в те спръща.
А кръста целунаха ли кръста? Кога? Ръчичка? А така, раси дядо Бог. И трите. Искал един бачок се сбира. Смиртелно, дай Боже. Господи помилуй. В село Сито има много певици, повече вдовици, Учи нещо гласа сякаш. Няма и да пирнеш нещо. А така, и хубави пари тук виждам. Сериозно. Я тук когато пердар с пари. На булката цукера. Така, още майка не ми казала, ама какво да я правя? Ще кажа. Не, ще кажеш, ще да беше ми думала По-бързо смешните. Да,
с краката напред, бе, джама. Значи измръзнаха калките, бе. Тя дранката защо? Опушено, ама нищо те кръстоска, да дойдай. Ама аз rekao чулата на пулка майта и гонил бега, ама не сам те и гонил, ама и ме стигнал. Че ще стигни, като ти бе бързам, как няма да стигне. Айде сега. Айде сега помогнете да стане, тя уморена много. Няма да хвърлям днес. Занесем му отделението, че тя две ражда, съседца, трябва да е подготвен добре. Тук родичи колко му е пораснал кура. Даже е вълнясал. Значи бащата има цялата сработа. Бащата да даде всичко и то се мехнал на бащата. Чудесно, да. Айде свекървата, докато се отърси от раждането. И разбира се, отново да поздравим всички с кръстно хоро. Булката ли да поведе свекървата ли, не знам. Станкере голям дяволо, стори ми място да седна, стори ми място да седна до твоето десно голямо. Станкере голям дяволо, стори ми място да седна, стори ми място да седна до твоето десно голямо. Станка Иван по-дома, мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, ала ти време вера, мястото ти е сторено, ала ти време вера, како нас tako mišlija, kako radimo pija. А така няма много хареса всички. Здраве! Сложила ги баба турбата, че ги занесе на сито. Сложила ги баба турбата, че ги занесе на село. Без пусти и пела, а по цял ден се свъртя. Без пусти и пела, а по цял ден само се мъдръсват. Кълвете, баба, кълвете, само ни се покачвайте. Кълвете, баба, кълвете, само ни съшивайте. Пуйле, пуйченца, съвшервени пуйченца. Мари, пуйченца, съвшервени крученца. Observa da seu
Инициативен комитет към читалището по повод Бабин ден направи някои номинации. Баба 2016 година номинира Валентина Христова, понеже има скоро второ внуче. Без номинация, моля да заповяда. Номинация за най-добра баба се връчва на баба Донка Янкова. Понеже се грижи за внучетата цяло лято, които ги няма тук. Заповядай. Да, точно така. И вчера една от всички нас имаше рожден ден. Не само рожден ден, но и юбилей 50 години. Това е Милена Димитрова. Заповядай. И бъдеща баба. Вече баба и свикърва вече. Внукче. Заповядай. Миленке, не се вълнувай. После искам да си покажеш подаръка. Той е част, от който бабата радва своите внуци, когато подраснат малко. И искам да ви кажа, че след 2 месеца Миленка също ще стане баба. Просто изненадана съм. Много съм трогната, както и вчерашния ден, и днескашния. Наистина 50 години не са малко, човек си прави една равносметка, но просто благодаря на всички и желавам успех на дъщеря ми, която ще ме зарадва най-вече. Следващата номинация е приз работна пчеличка. Се присъжда на госпожа Деспина Енева. Понеже тя е пенсионерка и е на големи години, но все още работи неуморно. Благодаря за номинацията. Родната сега действително съм изненадана. Пожеланието е хубаво, дано пчеличката да събира и малко мед. Следващият приз, срамежливка, се присъжда на госпожа Иванка Бобева. Да, и понеже е срамежливка, не иска да излезе. Следващият приз е специалист по всичко. Се присъжда на Кремена Москова. Кремена Москова да заповяда веднага. Пак с нещо в ръка. Къде е алкохол? Къде е кебаб? Грамота мис с ръчни ръце се присъжда на госпожа Дарина Жекова за изработената най-пухкава пита. Ето е. Снимай се. Грамота мис слънчева усмивка се присъжда на госпожа Милена Димитрова. Това е най-чаровната усмивка, която познавам. Когато е на сцената, не губя кураж. Що ме видя, всичко е пред мен. Честито, Миленки. Заповядай. Моите очи са такава. Знам да заповядай. Грамота мис Хория се присъжда на госпожа Петранка Маринова.
Грамота мис Сладкодумка се присъжда на госпожа Нетка Бачварова. Това е най-сладкодумният човек, когото познавам. И последната грамота, мис Старание, се присъжда на госпожа Димитрина Хачицанева. Винаги трябва да е перфектна. Сега, ако някой иска да поздрави някого, да заповяда. Искам от името на всички нас, които сме тук, които получиха своите номинации, да изкажем своята благодарност към човека, който изнесе всичко това на своите плещи. Нека да аплодираме Атанаска Ченева, която доказва, че до момента създава неимоверно хубава организация, а от тук нататък до края зависи от нас. Весело изкарване! Красимира да дойде на дън. Крася по най-бързия начин. Времето е ценно. Тази песен е любимата на Милена Димитрова, която я поздравяваме за нейният 50 годишен рожден ден, като я приканваме от следващата репетиция да бъде при нас. Милена, чули нашето пожелание, нашето послание. В понеделник те чакаме при нас.
всичко добро.